Георги, я ела ми донеси един ключ да оправя тази пръксмокачка, че нещо не работи, бе. Айде по-бързо. Какъв ключ иска? Матате! Кой ключ? Как кой ключ, бе? Има само един ключ и там. Еми, той ще е май. Ма за какво му е ключа на къщата? Сета. Значи на нищо не съм те научил. Ето, тате. Ма какъв е той ключ? Аз ти казах гайчен ключ, не ключа за къщата. Ама, нали ключ? Ей, майка ти права. Гламурник си за гламурник. Ама нищо не става от тебе. Нищо. Какво пак направи? Георги, Кажи! върви да изхвърлиш буклука. Изхвърли си го сама. Какво каза, че не чух? Я пак повтори, бе. Момченце, Нищо не каза! ти на кого ще се отговаряш, бе? На кого ще се отговаряш, бе, келеш малък? Нищо не съм казал, нищо. Как ни да изсрам така да говориш на майка си, бе? Когато кажа нещо, се изпълнява в тази къща. Под моя покрив живееш. Не го забравяй това. Когато сам започнеш да си изкарваш пари, тогава ще говориш много. Искаш ли да го обърна това по тебе и да видим тогава? Тебе питам. Искаш ли? Айде! Вчерашен келеш ще се отговаря на майка си. Добро утро, ученици. Ма каква е тая воня, бе? Ма то ме лъхне тука на умрели катерици, главата ма замота. Вие тая прозорци, отваряте ли ги изобщо, бе? То направо тука мирише на хора потни след физическо възпитание и спорт. Ма то мирише на дюнери с яко набъкан чесън. Ма то мирише на чорапи. Ма да не продължавам. Отваряйте ги тая прозорци, то направо ми се замота главата, получих кръвно. Вие искате да ме издушите тук, Много добре знам какъв е планът на вас, малки зверове такива. И Анастасия, извади го тоя дюнер от устата си, момиченце. Това е учебно заведение. Не заведение за бързо хранене. Да не ви дам по един лист сега да пишете на бързо тест. Госпожата! Георги! Здравейте, госпожо! От кога не сме се виждали, бе, моето момче? Откакто завършихме. Такова, ами ти? Как си, бе, моето момче? А майка ти как е? Такова, ами ти прочете ли книгите, за дето ти оставих за лятото списъка? Прочете ли поне една книга? Нищо не си прочела, Ще те видим ни на 15 септември, като почнем. Хубаво. Да поздравиш майка си, да? Добре, ще я поздравя. И да й кажеш, че имаме родителска среща на 1 септември. Ще събираме пари, да. За какво? За учебници, за как, за какво? Да, айди, моето момче, айди. Айде, пак ми събират да ни искат пари, то това е пределно ясно. Ей, тая дъскалица пак закъснява. Ще си изтърва автобуса заред нея. Бе, къде е Снежето, бе? Уж каза, че ще идва на родителската, пък я няма. Тая майка пък за първи път я виждам тука. Ея бе, дъскалицата, най-накрая се накани да дойде. То ми се изчака чакалото. Его, аз си знаех. Първа тема на разговор – пари. Пари. Бе, каква екскурзия, бе? Те на екскурзия ходят през месец. Оле, писна ми тая, няма ли да ни пуска вече, че поне да ходя да пия едно кафе, бе? Ей, разгелей, пари. Айде, бе, вдигни, бе. Ало! Бе, Георги, чуваш ли ма, бе? Къде се го наврял този телефон? Аз затова ли съм ти го взела да го държиш във Францията и да не го ползваш? Сине майчин. Такова, по същество сега. Къде си? С кого си? В колко ще се прибереш? В колко? Няма такива работи. 6:00 да си се прибрал. Да минеш през магазина. Слушай сега. Тоалетна хартия от оная 3 слоя дета. Да, миризливата. 1 тарелка кебапчета. 2 хляба. 1 типов и 1 бял. 1 боб. 1 леща. Чубрица да вземеш от ронената. Да не забравиш, момченце. После пак ще връщам.
Олио, това е ефтиното, дет сега са го изкарали на промоция, да. Знаеш кое, стига се прави на шашев, нема ли виждаш всеки ден като го ползвам? Кафе да вземеш. Това насипното дето е. За машината да си запомнил. Ще те върне после, да, ще те върна. Айде. За какво му е този телефон, като няма го ползва? Аха, Стоянче, как си ма душа? Ела тук да те видя, бе. Ей, не съм те виждала отдавна. Оле, пак си напълнила чантите. Да не си взела заплата случайно. Такова, гледам, напълнили сте някакъв много голям басейн. Ей, мъжоти сигурно взема хубава заплата, че си позволявате да плащате толкова много вода. Ние още не сме вземали басейн. Не може, защото водата много скъпа. Вие имате парички, огаждате се така, като гледам. Къде ще вари сега, де? Чакай да поприказваме малко, де. Добре, вари. Айди, да поздравиш децата и мъжоти. Те с пари ги ринат с лопата. Айди. Айде стига си ривала пък и ти, иначе. Може да е гладно, бе, Саше? Не е гладно то. Преди малко яде, да няма да ми яде по 10 пъти. Няма да свиква, то, че бебешкото мляко стана скъпо. Няма как да стане. Няма как да стане. Как така, бе, Саше? Ето като термоса съм докарала. С малко водичка. Айде. Бе, Саше, какъв е този термос, бе? Как от термос да се учи от малко, още от термос да пие? Ма ще се задави? Айде, дръж сам, бе. Мале, ужас. И какво? Термос като термос. Твоите деца как си ги хранила?